Не може да устоите на този штрудел с тиква, поднесен с ванилов сос. Всяка хапка носи супер настроение. Правя корите с брашно за баница на София Мел. С него винаги се получава. Тестото е лесно и класическо, в него има малко мазнина и оцет. Трябва да го оставим да почине. Тиквата е главният герой. Задушена вече и охлаждаме. Бисквитки и орех ще има в сместа, както и подправки като канела, ванилия и малко индийско орехче. Готовото тесто разделям на 2 части и оформям тънки кори, възможно най-тънки. Масло, сухите съставки и тиквата. Сега е време за прегъване. Вижте с помощта на кърпата колко лесно става. Двата штрудела вече са в тавата, отгоре и захар и печем до златисто. Правим соса, с който ще поднесем. Той е с мляко, с сметана и жълтъци. Идеята е топлия все още штрудел да бъде поднесен с топъл сос. Божествено е! Споделете с любимите си хора тази рецепта.